Викам, да не ме ядосваш. Няма какво да се... Не бе, тя нищо не е казала, той дядо вика се научи да пише, аз... Да чете ли каза, какво каза? Хора, дядо, май каза, че си пиян сега. Не. Не казвай това. Или нещо каза за майка ми, не знам, нещо не чухте. Добре. Айде, нека вечер. Айде, лека. Стръпнали. Вече не знаят на кой свят са.